това видео ще ви покажа как работи и създаването на шаблон в TradeProof. Изключително елементарно. Имаме така наречения билдър. Сега ще създадем един шаблон. Тестов шаблон, може да му изберем цвят, можем да използваме и PDF за подложка на въпросния шаблон. Създаваме един нов шаблон. Това, което ще видим, е така наречения визуален билдър. И от тук какво правим? С просто дърпане с бутона на мишката можем да добавим в нашия шаблон каквото ни е необходимо. Опциите са много. Ето тук имаме заглавие. Това можем да го кръстим, например. Работна карта, СМР. Можем да форматираме по избран от нас начин. Ето тук можем да добавим малко текст, например. Тук добавихме един ред отстояние. От горната част на страницата можем да добавим текстово поле, което искаме да пълним. Може да добавим колони. След това да сложим в тях каквото ни е необходимо. Ето ги и данните на фирмата, адрес на фирмата, лого на фирмата, име на компания, които се взимат по подразбиране от данните за компанията, за която в момента създаваме шаблон. Добавяме таблица. В тази таблица има вариант за различен брой колони. Съответно, можем да добавим няколко такива. Можем да добавим и таблица с цени, която е готова и оформена. И в нея има възможност да се добавят или премахват редове. Всичко това може съответно пък да се мести по страницата по изключително лесен начин и по този начин да направим един завършен шаблон. Както виждате, може да добавим и елемент в елемента. Изключително лесно за ползване за всеки обикновен потребител. А за тези, които имат и повече технически способности, има вариант и за конкретни промени по стилизирането. Това обикновено не е необходимо на нашите клиенти, но разбира се, може да се направи и то. Разбира се, за тези от вас, които пък нямат възможност да работят с билдъра, при онбординг, при започване на работа с TradeProof, ние ще направим първите няколко шаблона за вас. Изключително лесно за ползване. Благодаря ви, че гледахте това видео. За връзка с нас tradeproof.pro или 0883 360 966. Успех!